Святитель от Евангелия спресни апостол и евангелист Матвей. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да, в това време денисите ученици бяха в Галилея на планината. Петър бе забравил Исус, като видяха поклоника му теняки страни. И като се приближи Исус, заговори му речи: дарвайте така власт на небето и на земята. Идете научете всички народи, които пришавате в името на Отца и Сина и Святия Дух. Вие ще правите служите ми заповядам. И ето аз се спасите всички дни. До свършека на света. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Ще свързано. Оправдавам просветени си задени свои си между нашия Господ Исус Христос и духа на живота. Ти си кръстите за просветите ми се миропада, ти са светите своми. И името на Отца и на Сина и на Святия Дух. Амин. Така. Ще отцъпихме, Господи, след като наш име да си пророк Даниил, а що открил трябва? Ние трябваше да приложахме и хлъбове, но се друго става. Едно става така там, ние ще му дадем отбрана. Не се помолим, Господи, помолим. Господи, който каквото бъде отстъпвал да появил ще тебе. Благословите от моление за нека се за главата на Господи. Кажи пръстът на Господи, цар да благослови и главата на Господи, Даниил, човекът на мене вече. Кажи, ще не стане. Свидите научи, ти е Дух, който пристигне възсветащата светлина. Да се Бог да ти ги научи. Да ви разкрие твоя отличен живот, защото не дай забравя текста често спомени, но тайни страни с Тях, яви ни я вече векове. Амин. Ще ставаш ученик. Ще ставаш ученик. Щом книжката докопа, щом книгата докопа, ще ставаш ученик. Да се борите за него в името на Отца. Амин. И на Сина. Амин. И на Святия Дух. Айде, човек, да ти имаш. Да ти си запустигане. Амин. Ето, не практика. Иначе, ако мога да се върти, това ще се правя. Така е после, а гочето пино ли беше после на така не ушати. Така пътека ми направи на кръстата, че няма нещо да. Помилуй Боже, по голямата си милост, молим те, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Отче, се моли за да опускане Бога да бъде да паде всички на живота, да се чувстваме за Бога, ще изпълнени своите заповеди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за неучилотния заедностник на Божия възприемника, защото си мисля, че Той Бог им те раздава славата на Отца и Сина и Святия Дух. Сега винаги вече векова. Слава на Тебе, се може упование наше, слава на Тебе. Христос си скере Бог на живота в речите плен, който се рече последния Бог за Христос и Йоанн Святия Газ. Молите това да речете плен Простата Майка на Святителя на апостолни, Тъм Божия Конституцията да чуе пътя, ако мъчите пръскачите, ако мъчите Георги Първената Светия Щети Колай, архиепископ Милетин и Чудворец, на Светия Славен пророк Даниил и на светите праведници Свети Йоанн и на Светия наш Отец Андрей, архиепископ Критския на всички светия, Николай Свети Благи Чуколев. Амин. Благороден мирен живот, здраве и спасение и във всичко добро преуспяване. Дай достиг Бога, просветен рад,
Трябва има някой да влезнем вътре да те покажем в стаята на Дядо Божи. Там при престола на Дядо Божи да се поколим с тебе. Да, като пророк Даниил го правил. Айде. Сериозно сте това работа и сте разумно Куме, тебе те не пускат при Дядо Божи. Тебе те не пускат при Дядо Божи. Ти порочен ли си, бе? Не дей, че от това го записвам. Без малко което не може. Дай го на мама и кажи. Еврей, че не го даде християн, че ще го връщи. Дай го на мама. Те думи го даде. Той. Ей, той е Чичо Сашко. Така. Да е жив и здрав новия християнин. Така ми казва, че учителния работа, че по Божия милост аз водя крещението. Защото прекрасната баба е вярна на Даниел, познавам и те и тебе разбира се. Тебе надявам се, че ще виждаме пак на кои работите. Изключително хубави неща. И така се набрали от него пророк Даниил, който показвайки фалшивостта на всяка една държава в идея на Световното царство. В същото време той е първият пророк, който казва с точност кога ще се появи Христос.